Разкажи за златната ябълка. Каквото ти хрумне? Спънала се златната ябълка и паднала от дървото с круша връз главата на третия глупак. Дошли другите двама, чудили се, отрезали дървото да паднат и другите няколко ябълки и половина. Ябълка и половина, 2,5, 3 без 10, 4 без 15, 5 и 10, 6 без 15, 20 минути. Толкова. Кажете. На здраве. Максимум cheers, максимум 600 сокс. Ще ходим ли в Мексико, за да пием текила? Да, в Ню Мексико с текила от кактус. Текила, кактус, киви, малина, ягода. Ягода смокиня. 20 грама и 5 стандартна цена. Солчица, половина яйце, грок и едно лимонче. Резенче, лимонче. С 5 по 100, 106 по 5 по 100 кебабчета. Все още 100%. Какво ще правим в Мексико, в Америка? Взимаме си макара от 25 стотинки бял модел, бял цвят, и една игла и конец. И почваме да действаме. Какво ще правим с конец? Ами, който е бръснат, почва директно да зашива американа, плат с някакви си подплънки. С различни видове материали, горивни, негоривни, подпалващи се, самозапалващи се, да се пази от удар, влага и вода. Почти като танкова ракета. И още нещо, нещо като едно нищо, или пък от нищо нещо. Плюс 2 по 50 милилитра сок. С точка, О точка, С точка. Плюс 100 метра гладко бягане последния поп компетенциална компютърна дезинна анимация и други траектории и обозначения. Някъде наоколо покрай подир след това, чертички, точки, съчки, пръчки, клечки, квадратчета и останете пирамида, трапезорум и други бесеновици цепки. Ще занитваме ли динозаври? Като нищо. Ние ще ги занитваме, те ще се разглобяват и ще стават работите като хората, да разберат какъв ни е проблема. А какъв ни е проблем? Проблема ни е такъв, че ние не знаем откъде може да ни дойде проблема, с каква посока на света. Един от главните проблеми. Другия класово отсъствие. Всеки ден един вид работен ден, почивка никога. Тоест обратното. Всеки работен ден работа има, хората ги няма. Хората дойдат, работа да се върши за това. Те къде са хората, като ги няма? Отлетели са в неизвестна посока. Облекли се по един балтон, кой кожух и са чакали през един сезон. Кой на където натам. Значи ще ги занитваме. Ние ще занитваме, няма да слагаме, такива ще слагаме направо болки с машинка за внитване на гипсокартон, за да не могат лесно да паднат стени. Мисля, че намирането на динозаврите ще ни е по-големия проблем. И най-големият тия бивни от мамути и мамонти, където са се рубичкали други преди нас и са продавали по тон и половина. 2 декара нива засята при бабата и дядото с тон и половина марихуана, канабис. Тон и половина, 2 декара. И засаждането още 2. Тон и половина, 3 тона канабис. Баба и дядо отглеждат канабис от 80-90 години. Разправяш, че паметник има някаква призма невидима към друго измерение. Пред паметника има един хикс фактор, където го няма в менеджерството на цялата група и банда Pink Floyd. Никога не се явява като песен елемент. Тут се появи, тут няма, толкова изчезне. А по принцип е невидим. Като полтергайст. Дали препопочуква по кабела. От кабел на кабел, от век на век, от век на век. Като човек. Не човек, но като човек. Без опашка и рога. По един между 1 и 3-4 рога. Твърда оценка. Разкажи за музиката на Pink Floyd. Such a Secret 67-69 от пианото напред и от с една ръка по две ръце назад. Какво има в музиката на Pink Floyd скрито? В музиката на Pink Floyd има такива инструменти, които се ползват абсолютно всички и всяка нота няма къде да боднеш някое гавърче, място за повече обратни ноти, протеси, Страсбург.
Страсбург. Да, търсят и търсят. И всеки от тях е на болната му фантазия, размекнала ли е мозък на менеджера на групата, в един геран. А в герана търсили кайман. А под каймана търсили слон. От слона търсили мамуто. Рогата на мамуто. И другите такива модели кеври. Кученци са жабешки бучета. Котенци са с заешки ушички. Кученца с жабешки крачета. А мишка с виме? Мишка с виме и едно племе в Африка, където долния етаж отивали при кравите и какво правили по тъмно време, само един шаман на селото. Знае Господ, не мога да кажа, защото не е бил там. Не е бил Господ отсъствал. Господ отсъствал и Рот и Оран. Оран, обогатен. Да, обогатен Оран, 450 милиона години Марс до 55 милиона и 648 200 километра от Земята. Опасно се срутва. Кажи, какво ще работиме в Америка? В Америка ще работиме, минавайки през... Вече няма Грузия, Ню Джерси е там, където мина Айрон Дей. Iron Day. Урагана, да. Айрин. Iron Железен Day. вятър, да. Екстрем Каутотер 8889, Топсия 91, Флот Семенджет съм, Тестамент 92, Металик 8384, Пинкла Томан База край, 8485, Ливин Гробницата на Мърсифов, Вейт Ръбъл, Лабиринт, Iron Man, последната песен и единствена песен на началото на цялата хеви метал супер група за всички времена. Една песен всички. 8 албум. Iron Man. Половина. И към 9 часа вече. Между 9 и 3. Вече. Ето е. Какво ще работим в Америка? Точно. Професия. Да, по професия ни ще ни набутат, ако не в Сан Диего, в Лас Вегас, Норвегия. Щата на Норвегия. Столица на щата Невада ли? Ливада ли? Е такива. Ма какво ще работиме? Ще вадиме моркови, други ще ги засаждат. Ние ще вадиме ряпите, нощно време тия ще ги засаждат. Явно съм делал сега Свети Франциско, свети електронната музика, Мелотрон 400 елемент, 4500 електронен орган, клавесин с гарнитурата, навеси, подвеси. Това ще работи. И леко не. Мога да правим обувки. Да, може да правим швейцарски сокчет 8,5 между 5,5 и 8,5 грама. Яков суши, змиорка настърга на най-ситното ренде. На ситно реде ли ще стържим змиорка? Изпържено печено. А откъде ще я фанем змиорка? Змиорката е хващат къде по японските, къде по таланските острови. Жълто може. И ще я стържиме на ситно. Ситно в бирно, там повече. Малко бирата като си бир. 10-12, 10-12. 4,5. А като я настържиме, какво ще направим с получената смес? Слагаме по случай 110, 8-10 годишната Токио Шинкансен, Вашингтон, Москва. Тая линия. Транссибирска магистрала. Ама какво ще правим с змиорката, като я настържим? На най-ситното ред. Ще я почнем. Кой каквото може да почнем от ориза. От ориза. Ама ще ядеме или ще продаваме? Ще ядеме, ако някой не му се повдигне. Табаса водорасли $94 50 цента. Водорастите ще ги събереме. Като едната нула по 2, по 3. А папа Пинокио? Папа Пинокио е като на оня дървен господ, ето го измислил. И да му сложи обувките. На кръченцата. В Базел ще идеме също. Базел не съм ходил, но що ме казано Базел, защото там сигурно са между 4, 5 и 8 литни зеленини. И какво ще правим в Базел? Ще косиме. Самокосачки, самоводни, водни зуби, самоводни, водни феи, всички хибрито продавачки. Мога да откъртиме часовник. Часовника може да се откърти дори да се свали без никакъв труд, малко повече от цялата кула в бомба. С часовника Big Ben. Big Ben. Да, може да падне. Примерно по 7,7 сърце. Сизмология. Просто сизмология. Няма защо да се толкова труд и работно се хвърля ръка. Ще го направим.